сърцето, времето с приятели добри, с нежните акорди на китара, в тихото присъствие дори. Истинският празник е бездатен. Делника съвсем обикновен, жестовете щедри на душата. Бликнали от порив съкровен. Днес е празник. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на празника на таланта. За 13-ти път община Карнобат организира фестивал на изкуствата, превърнал се вече в една хубава традиция. Днес в него ще участват рецитатори, актьори, певци и танцори. Ще участват всички, които търсят красотата в света на изкуствата. Надяваме се да видим истинските ви възможности и да се насладим на изкуството, да открием магията на творчеството и таланта, сътворени от вас. Сред нас, специално за празника, е заместник кмета на община Карнобат, госпожа Мария Генова. Заповядайте при нас, госпожо Генова. Отведете се това. Добър ден и от мен. Изключително съм щастлива за пореден път, и то 13-ти пореден път, да ви приветствам с добре дошли в тази зала. Радвам се, че за пореден път заявихте участие в фестивала за изкуства за деца празник на таланта, защото това е една прекрасна възможност нашите талантливи деца да изяват себе си и да дадат възможност на възрастните, чиято роля и задача е да ги подкрепяме, да открием техния талант и да направим възможното той да се развие и да се изяви в максимална степен. Благодаря ви, че сте тук. Пожелавам на всички участници много успехи, да успеят да покажат най-доброто, за което са се готвили дълго време. И в края на днешния ден всички, които са участвали, всички, които са положили усилия, както в подготовката на своите възпитаници, така и в изявата, да бъдат удовлетворени в максимална степен. Успех! Откривам 13-то издание на Общинския фестивал за изкуства за деца, празник на таланта. Благодаря ви, госпожо Генова. Уважаеми участници, гости, дами и господа, нека да сложим начало на нашия празник с представенето на най-важните участници в него. Позволете ми да ви представя журито, което ще оценя вашия талант. Аплодисменти за Ангел Попов, режисьор, постановчик, актьор в Държавен театър, град Ямбол. Мария Гочева, експерт в дирекция образование, култура, младежки и социални дейности при община Карнобат. И Стефка Бинева, главен експерт в дирекция образование, култура, младежки и социални дейности при община Карнобат. Ръководител на ансамбъл Карнота, Народно читалище Димитър Полянов, 1862 година. И докато журито се подготвя за започване на конкурсната програма, на вас, уважаеми участници, госпожици и госпожи, искаме да припомним някои основни моменти от статута на провеждане на празника. Раздел 3, точка 1 и 2. В празника на таланта могат да участват ученици с таланти в областта на музикалното, танцово и театрално изкуство, учещи в училищата на територията на община Карнобат. Всяко училище има право да участва само с изяви, включващи по-горе изредените изкуства. Раздел 3, точка 3. Представянето на всички участници е блок-програма, а конструирането на програмата става по преценка и предложение на ръководството на училището. В рамките на определеното време за изява, както следва. За средно общо образователно училище блок-програма до 50 минути. За основно училище блок-програма до 40 минути. За професионална гимназия по селско стопанство и лека промишленост блок-програма до 20 минути. За начално училище блок-програма до 15 минути. При пресрочване на регламентираното време с повече от 5 минути,
Журито има право да прекъсне програмата. Раздел 3, точка 5 и 7. Участията могат да бъдат както индивидуални, така и група. Реда за изява на всяко училище е по реда на подадените програми. И раздел 5, точка 1 и 2. Наградите се осигуряват от община Карнобат и ще бъдат връчени в тази зала до вечера от 17 часа. Журито определя награди, които както за индивидуални, така и за групови изпълнения. Наградите са грамоти, плакети и парични премии. Журито има право да връчи някои от наградите, определени по статут, както и да поощри някои от участниците с парична премия. Наградите ще се връчат днес от 17 часа, тук в тази зала. Сега е на всеки го познава, с всички свои нещи светове. Подява тя с усмивка и надежда, с прелестните майски дъждове. И толкова вълшебно тя изглежда, че сякаш не отрежда. И толкова е приказно красива, със слънце, огън и море облива, дървета, храсти и цветя окайни, поточка, реки, земи незнайни. А ние, забранени от наслада, очакваме пак нейната поява. Така от таланти, концерт на учениците от Средно общо образователно училище Свети Свети Кирил и Методий, град Карнобат. Няма как да знам колко време ще ни отнеме. Ако не вървя, няма как да проверя. Дали ще среща други за пътя с кандидата. Дали ще изживея в чудесата на лига и вълшебството на цветовете. Ако не погледна напред и нагоре, няма как да узная. Да погледнем заедно с всички вас, приятели, да се потопим в вълшебството на дъгата. Малка пътечка, песен. Изпълнява Виктория Колева, четвърти клас, ръководител Нетка Чулакова.
прекрасен сълзата от мен. Дарявам любов на мечтата. Йога танц, мечтание, изпълнява Габриела Железова, четвърти клас, ръководител Светлана Стефанова. Thank you.
на жива пролката, се прощаваща, истинска, тиха и родена от зелен живот, от греха и мечта да поникна. Ако бях се родила река, бих изцветила с яри тревите и на пясъка бял по брега, бих рисувала детски усмивки, бих пренасила в мен светове от надежда и вяра родени, бих се вляла безкрайно море от съдби и мечти разпилени. Нашият град, стихотворение, изпълнява Марина Атанасова, трети в клас, ръководител Мина Коева. Now, boy, we both just want to come and be great.
Слушай, господи, речета, от 7 цвята. Слънце позовато у нея минава, всичко у нея, повесе остава. Синьо и жълто, червено, зелено, само едно и е зле наредено. И то е това, че тя е да се буря. А мисля, нима ще е грешка голяма. Бурята, просто така, да я няма. Тъга, без да има гърмена зловещо, това би било най-чудесното нещо. Най-чудесното нещо би било на земята, мирът да се сключва преди войната. Дайте шанс на песента, изпълнява вокална група звезди, втория клас, с ръководители Стоянка Николова и Диана Добрева.
ръководител Диана Тодорова. Thank you.
за скарчица руса. Ще ми дадеш ли ти лекарство за душата, което да лекува смъртта? Ако ти дам на огъня изграда, убита в златна топлина, тогава ще ми сбъднеш ли мечтата, света да паства доброта? Мама Мия, песен, изпълнява Габриела Боева, трети по клас, ръководител и на клас. Thank you.
Thank you.
цветна, заляни дъжд от нежност, светлина. Изпяхме най-хубавите песни, превърнахме деня в красота. И нека всички ние да узнаем цената на всемирна доброта. И нека всички ние да мечтаем за щастие, любов и доброта. Да бъдат всички наши дни с радост и спокойствие.